Здравейте! Казвам се Димитър и бих искал да ви представя една интересна технология, която може да ползвате и програмирате изцяло с open source софтуер. Защо купуваме Embedded Linux платки? Ами за да си закачим периферии, датчици, от които да четем данни, изпълнителни устройства, към които да подаваме команди. И в повечето случаи това е безпроблемно. Примерно, купуваме си температурен сензор и го закачваме на и квадрат C шината на нашата Embedded Linux платка. Какво правим обаче, ако имаме нестандартна периферия с нестандартен протокол? Примерно, PDM микрофон, а нашата Embedded Linux платка поддържа само и квадрат S микрофони. Ами, обикновено или закачваме външно FPGA или някакъв външен микроконтролер, който да масажира данните и да ги вкара в подходящия формат, който поддържа нашата Embedded Linux платка. Аз обаче искам да ви предоставя една алтернатива. Тази алтернатива е технология на Texas Instruments, която вграждат в своите ситара чипове. BeagleBone Open Source Hardware платките използват тези чипове. И технологията ви позволява да програмирате на асемблер или на C вашата периферна шина. Първо е специализиран микропроцесорна архитектура, която е създадена от Texas специално за вход-изход. Всички инструкции се изпълняват за 5 наносекунди с директен достъп до GPIO-та. Тоест лесно можете да правите BitBang програмиране за вашите нужди. Имате възможност да програмирате и на C, и на Assembler. Също така имате една друга благина, достъп до системата шина на вашия application процесор. Тоест може да заделите shared memory, буфер, където да си общуват Linux драйвера ви и user space процесите с вашия първо процесор. И можете така да си направите софтуерно дефинирано DMA. Почти всичко е open source и малката част, която остава, скоро даже ще е в mainline. Най-известният проект с Perl, това е BeagleLogic, направи го един студент по време на Google Summer of Code с впечатляващи характеристики. 100 мегасемпъла на секунда с 14 канала и това е изцяло програмирано в Perl, т.е. изцяло софтуерно реализирано. Единственият недостатък според мен на този проект е, че е направен с proprietary компилатор. Така че ако искате референция, има един друг проект за BeagleMic. Това е по подобен начин се реализира софтуерно се реализира периферия. Този път за 16 микрофона, който е реализиран изцяло с open source софтуер, с GNU компилатора, не с proprietary компилатора на Texas Instruments. Забележете, че почти няма готов система на чип, който да поддържа примерно 100 мегасемпъл логически анализатор или 16 микрофона, които да се четат едновременно. Това може да си го програмирате. Няколко недостатъка има това решение. Първо, един единствен доставчик, който в днешни времена не е добре. Знаете какъв недостиг на чипове има и ако зависите само от един, то не е добре. Сравнително сложно се програмира. Все още чакаме 100% поддръжка в Linux Mainline, но Texas Instruments работят по въпроса. И може би най-важното, ако ви е нужен паралелизъм, не може да достигнете паралелизма на FPGA. Благодаря ви.